Айде, море, лято, 26-та. Отново сме на Свети Константин и Елена. Браво! Ивайло показа как се гмурка. Тук водата не е много топла. Студеничка е. Плажа е пълен. Място е същото. Лодката е същата. Ето ни чадъра. Ето ни нашия кетун. Водата е доста хладничка. Ето е Азалия. Добре, Ивайло. Добре. Аре, ще взема от дикатона. Ивайло е в морето. Водата е хладничка, бе. Водата студена Мая. Ивайло. А не сам Ивайло обаче. Водата студена ли е? Да. Студеничка малко днеска. Я пак се гурни. Браво. Я пак. Ама гледай надолу, гледай по дъното. Браво. Стига. Стига. Чакай, ще посипаме, ще падна. Водата не е много топла. Видеоклип ли прави? Да. Видеоклип. Сега... Не е водата. Ти да хвърли телефона. Няма страшно. Ето го отново плажа, има много. Първата пак е пълен. Азалия. А пак куме някъде нататък. За тези това бъде някъде. Ето го отново Ивайло. Морето е чисто. Все още. Ще няма водорасли. Това е от нас. Ето го Ивайло продължава да се радва. Ивайло, как плуваше? Браво!